Добър ден! Ние сме от къщата на Сам. Играчите тук в тази мисия са Методи, Кирил, Вентислав и Мартин Чубанов от село Чубанци. Той няма много опит в тази игра, затова не може да се преподи добре. Така, говорим на диалект малко ли от ирландовци, защото сме сели. Питаш ме там. Извинете, това е брат ми. А, и се лига ми да съм брат му. Има директно от къщата на Биг Брат. От къщата на Сървайвал етапа. И сори, че гласа ми е такъв някакъв детски. Защото си дете. Не съм дете, на 13. Аз съм на цели 2 години. Ти си на 15, аз си лигла. На 2 години съм. Провал си кул. Така, ако искате ще дадем и IP. Нема. Кво? Нема да дадам нищо. Аз ще дам, тъй като си толкова да дадам. Не съм, аз съм... Сакарите, публика, аз съм будинка без грип и няма да дам нищо. Аз знам, че си будинка, като ти речи. Брат ми, е много запален по тази игра. Ама ти играеш. Не, от време на време. От време на време. Аз мога да гледам порно, но това е друг въпрос. Лежа, ти си мъж. Аз го спирам, бих се раз. Ти го спираш, ама се. Ай, стреси е клипа. Ще го пишем в YouTube? Да. Само за YouTube. V-Box не струва. Ние сме на две реки. Малка, малка. Нека смурваме тебе. Я имам един брат, Гюархан. Ох, извинете го много града, бе. И един Мехмет. А казах ли, че вече сме във втория епизод на сезони? Във втория епизод на къщата на Сам. Да, къщата на Сам. Втори епизод. Се дави, умира. Втори епизод на Black City и ни гледа. Black City и ни гледа. Това тук е трета, нещо не му оцели никой. Аз съм коментатора на играта. То клип го правя с теб. Аз съм българ, че обичам руси, как и да се обичам. И да слушам доко-доко и да го бутам дълбоко. Какво мислите за момичество от вас? Кики. Ти аз не поръвил. Съм Кики. Аз съм Йоргос Мазонакис. Йоргос. Значи аз се скочим от Орлов мост и виж. Удри. Скочим аз от Орлов мост и виж. Бърз стара канал. И да, си помислите, ние не сме от село. Само смъркаме. Цел сме. Не е село. Цел Долно Оряховица. А ако знаете Орландовци... Долно Оряховица е град, бе. Не познаем Орландовци. Ако знаете Орландовци... Орландовци е там. Не, ние не сме от Орландовци, ние сме цял градец. Още мога кажи Драговищица. А Венцо е от Лудницата в Курило. Не, бе, ние сме от Стари Искър. Аз съм от Младия. В момента излъчваме от Курило. Избегахме Курило, отихме при психопада ни там. Психопада. Викаме, че... Психопада. Усещаме, викаме, че нещо ни преследва и той ка... На кой преследваш? Защото ми срам от гласа му. От кога ни преследва? Като на крокодила. Марто кажи, обича ми. Опита, ни пита от кога ни преследват. Викат, кога избегахме от лудницата. Сега. А, се тая. Много се вълнуваш. Как глуп са. Хай, нещо по ти е Марто. Чуваме, женски смех. Сам за информация, аз съм Мартин Чубан. Женско. Да, на 200 кила, извините. А че сме си селени сме си. Някой, ако се интересува, предлагаме погребални агенции, катаме гробове. А на кръщенета, погребения, всичко до. Само за също започвам. Има дупки тука насекаве. Сега сме от това.
В гората горе. В планината. Нов процент. А, някой ако се интересува, продавам скутер. За без пари. 2500 лева. Ехте Вен, това е да направим един дует с тази. Хайде. Пусни музиката. А, на коя песен? За една овца, продадах си козата за едно. Краката, бейби. Два мани го това съм слушам тук. За кой? Кой ще за краката? Да, бе, май го това крака. Капоне. Кой знае от колко време си ги мисля? Капоне. Айде. Не, ма сигате, пусните за една коза, продадох си... Ти кес от началото ще пея. Да. Абе, двамата заедно. Да, бе, айде. Едно, две, три. Капоне. А, пусни песента. Е, без песен е сега. Пусни я на плейбекта. Ето, бързо с мене. Пусни я, Кики. Чакай. Че от експирията да го пусна. Да, ние казваме, че само с това се хвали, бе. Е пак рекламация. Ние казваме, че се хвали, но това не е рекламация. Да, е... Но не знам кой ни гледа, ще каже дали е рекламация. Арайки, пускай капона. Метко, майна, няма си... Смело чубано. Метко, май няма си чуй клипа от тази перка, пай. Да, топ. Вземи лохла и една вода му се. Ама това, че перката ми е силна, а ваше се слаби и друг. На перка, значи сте. Не чуваме нищо. Хайде. Няма клуба. Аре, Кики. Дай Ленцо, специално за DJ Ленцо Микс. Аре, Кики. Капоне! Капоне! Ча-ча-ча-ча-ка си, иди с никого вери и правиш ти. Готин си, намахен си, за тебе си няма лъжи върви. Аз хайде татинска песен. Ти номер едно си, не пусти ми, не пусти ми си намахен. А, шо ми го спрай? Стига. А, стига тук. Окей, от е малко на дрифта, но... Аре, спири толкова. Тихто ни слагаме капоне. Сега направим дрифта. Айде, идвайте. Къв дрифт? Вие не можете право карате дрифтче, брат. Днеска карах робур. Кво карах? И в камиона имаше мишка. Карах лада. Метко, аре, как ще се горе? Е, аз вече ще измам дух. Е. Е, ми вие да дадете. Карах и москвич. Ело гора. Ма не караха тебе. Так ме от бандинчик караш. Опа, бензин ли дърхме дим. Ден. Ден. Бензин. Тук се чувстваш една. Не глед, тия се удрате направо. Ема, Матадор. Глед, аз ти казах. Ти се удража. То на то му лагват. Марто! А, Чубанов е вилен. Не съм Чубанов, е. Добре да е Мартин Грозданов си. Не съм Грозданов. А какъв съха? Заради тия двамата не мога да правим дрифт. Правите 1 000 000 гледания и качвам килчек. Окей, това беше всичко от нас. Бай!